живота търсим здраве и богатство и сигурност в искреното братство. Но за да извървим успешно този друм, ни трябва чист разсъдък, разум, светъл ум. С енергия и искрена екипност, с уважение градим до край моста и с творчество родено от взаимност посрещаме на утрето веста. Една красива визия и кауза отварят пътя към велика мисия и с мъдрост устремени без ни пауза вървим към своята реализация. Вървим към своята реализация. Реализация. И всяка стъпка носи удоволствие, а щастие и радост в нас горят. С любов намираме в душите си спокойствие, с любов намираме в душите си спокойствие. В екстаз разцъфва трешният свят, в екстаз разцъфва трешният свят. Това е съвършената хармония, пробудена от чиста гениалност. Животът ни е слънчева симфония, превърнала божественото в реалност. В реалност, в реализация. И щом разгърнем книгата Акаша, ще видим там, че тазищност наша като една космическа камбана, тихата нирвана, нирвана.